Различният коментар. Недялко Лазаров. Различен. Всяка неделя и по всяко време в световната мрежа. Така е с Недялко Лазаров. Не, това не е като след война. Примерно бомбардировките в бивша Югославия. Това е европейска България. Това е европейският областен град Ямбо. Това е европейският площад, доскоро известен като площад Георги Дражев, днес площад Стефан Караджа, в идеален център на европейският областен град Ямбо. Не, от тук не е минало торнадо. Това е бившото училище Георги Дражев, днес сграда на държавна администрация. Това по-скоро не е сметище. Това по-скоро не е градацията или строителството в новата демокрация. Това е опадъка на новата демокрация. На всичко това, което по някакъв начин изглежда така, както ние ще ви го покажем, с истински, с реални кадри. Да, нямате грешка. Вие сте с така и с Недялко Лазаров. Все пак това не е сметище, но така изглежда. А невидимото е, кой знае колко болести витая тук. Колко бактерии, колко зарази срещу сезона на лятото, когато температурите се вдигат, всичката тази мизерия ще се трансформира в нещо, което ще е трудно да си диша, а не да се стои тук. Това е то, недопустимо. Пълен абсурд, анархия, резил, тото и вече не е нормално. Нещо, когато преди 30 години, че и повече вече, съм пил вода тука, аз, стотици хиляди деца, глъчката, интересното, усмивката, тук сега, когато е всичко едно такова неразрушено, не бомбандирано, не сметищено, кадрите красноречиво говорят. Понякога е по-добре сякаш да се замълчи. Ако имах възможността да направя това мълчаливо предаване, наистина просто щях да мълча, може би щях да сваля тези очила и устата ми щеш да е затворена, но те очите щяха да говорят, а обектива на камерата щеш да показва всичко това, което гледам, носталгията, мизерията, разрухата на днешната европейска България. Целият яд този, който ни накара управниците в 20 кусор години преход да направят така, че държавни администрации, училища, общинска, изобщо държавна собственост по някакъв начин да се съхрани. В годините на кризата с днешна дата не беше ли добре да се дадат на предприемчиви хора, на хора с много идеи, на хора с по свой начин открили възможности в определени такива сгради, още повече да се съхранят, да не е казано, че те трябва да функционират по начина, по който се функционирали. Но защо трябва да искаш и пари за нещо, за което са нужни пъти повече пари да се възстанови? Защо не дадеш на някой, който да инвестира с нея, с някаква идея, с някаква програма и той да защити всичко това, което да гарантира определени работни места, да гарантира, че няма да има тая грозна картинка, тая грозна мизерия и гледка. От друга гледна точка, понеже ние сме един различен коментар, замислете се, значи върху частника, върху малкия, се налагат какви ли не европейски претенции, изисквания, нормативи, норми. А върху държавата нима не трябва да е същия аршин. Нима не трябва да се предложат и примерно с днешна дата това бивше училище Георги Дражев, ако трябва да функционира и то функционира като някакъв държавен административен център, та не бива ли и тук да има изисквания спрямо държавата? Че щом те го използват, значи самата сграда, района около нея, трябва да е в някакъв поне огледен вид, поне приличен вид. А не всичко това да се използва по някакъв начин, да падаш, да ставаш, да се усъкатяваш, да бъде кож за буклук. Нека кадрите ви говорят за всичко това, което не се показва, за всичко това, с което покриваме европейските стандарти, влязахме в Европа, то ще влезем и в Шенген. Всичко едно такова, което обикновеният човек сякаш му съще, ето онази ограда да е България и да остане тук в миналия век. Но прекрачвайки
да е пъти по-добро, по-лъскаво, по-чисто и там да е Европа. Какво не е мястото там? Извиване на ръце, опразване на джобове, кахари. Създайте ни Европа, искайте от нас. А не създавате Европа и не показвате как трябва да бъде в държавата. Защо държавата винаги може метър да мине, а ние трябва да се наведем до земята, да се преклоним и да се чудим как да си убираме и без това парите, които с днешна дата се варят и стигат само за оцеляване. Така е с Недялко Лазаров. Различен, но истински коментар. До следващата неделя. Благодаря.